Нико не дига вас. Е, за това и аз можех да я укажа. Майка ми е в Бургас. Въщата къде е? Са, де да го знам? Да търсим на мобилен. Ало, госпожа Сто... Госпожо, не ви чувам. Не, не ви чувам. Ало, госпожа Стойчева. Обаждане се от Петъра. Знаете ли къде се намира дъщеря ви в момента? Спокойно, госпожо, добре. Госпожо, дъщеря ви е задържана в дискотек след 22 часа. Трябва да родител да дойде при мен. Кога се връща? Добре, аз сега кога ще си хубава? Ми като дойде майката да се разпише. Добре, ти сега глух ли си? Тя няма да дойде. Еми тук ще стоиш, бе. Е, до кога ще седа тука? Няма кой да я прибере. Ми, аз мога си хвана на такси. Сядай. Да не водим страх, не? Не, не, не мога да се занимавам повече. Не съм спал два дни. Аз ще я закарам си хвана. Ти си знаеш. Абе, ставай. Ай си глупости. Некъде? Амазона. Служи с кола. Си бяхте на мотали с твоите приятелчета. И? Какво? Не си ли много малка? Да разпит ли съм нещо? Не, само си говорим. Те май често ти остават сама.
Мерси. Пушиш. Ми, ти пушиш. Lütfen. Seviyor. Hangi izlen? Ne olur? Yaşın ötüyor diye dikkat bozuk. Bana ötüyor. Да я знаю, мне что-то другое. Свирю сон с тех. Да, вы верно? На концерт. Эй, глей, как си можем останешь, а ты как си стал? Как сам стал? Ты открадам колелото, не ходишь при ревю, ти го търсят, не? Три меза дой, няма много смысла. Май за нещо нямаш полицайка. Да, за какво ги имам да им бегам? Бре, ти сега, като какъв ме прибираш? Като чичо ли? Мечта. Верно. Не, бе, стрихт. Може, значи, а не било толкова сложно. Измъчени са тия протоколи. До тебе, ако това те извършва, какво правиш, като стане нещо по-сериозно? Колко чингета са нужни са за ви една кружка? Електрическа. Малко прекаляваш.
Оф, не мисли. Пеле, че нищо не прилича. Мерси. И ти не си лош. Хайде, до скоро. Ти по-добре гледай да не е до много скоро. Ей, тате, как се казваше парчето? Сутрин. Чита шарлатан.